Инициатива за размяна на учебници и учебни пособия организират няколко доброволки от Добрич днес и утре на площадката пред Младежкия център. Математика ми трябва за 8 клас. И по дивото. За 8 клас. Тази червената е точно така. Поставихме началото на новата учебна година. Надяваме се да е успешна и здрава. Но с вече надеждите започнаха и задълженията и знаем колко е трудно да се подготви един ученик. За съжаление за много хора е и невъзможно. Оттам тръгна и нашата инициатива да помогнем на хората в нужда, които не биха могли да си закупят учебниците за учениците в гимназиален етап. Точно инициаторите са първите дарители. Те са майки. Две от тях имат по три деца, които имат пълни бюра с учебници, с какво ли не, което донесиха тук, за да имаме нещо в началото. И очакваме хората, които ще дойдат да си търсят учебника, който им е нужен. И за това предлагаме на гражданите на Добрич, който има възможност и учебници, да дойде тук пред Младежкия център днес и утре, да донесе стари учебници, а всеки, който има нужда, да намери своя учебник за тази година. Когато момичетата ми казаха за инициативата, на мен много ми хареса. Понеже помня от моето детство, което не беше много отдавна, че събирах стотинки да си купя учебник, който ми трябва, или пък продавах старите от миналата година в книжарница Мъдрост. Но мисля, че така е доста по-добре, размяна, без пари. Предлагаме всякакви учебници, взимаме всякакви учебници, дори накъсани, излезли от употреба, надраскани, които ще върнем за вторични суровини. С паричките пак ще помогнем на деца в нужда. И още за по-малките, може би, имаме и инициатива за безвъзмездно даряване на тетрадки, пособия и помагала, може да са химикалчета, моливчета. Всеки може да дойде да ги дари, а те ще бъдат разпределени на по-малките деца в училищата в нашия град. Разбира се, приемаме всякакви дарения. Несесери, раници, химикали, моливи и общо взето всичко, което може да послужи на учениците, което ще бъде дарено на деца в нужда. По цел победа съм и реших да даря и аз учебниците, като вече не ми да времето. И така разбрах от интернет за инициативата. Мисля, че ще има и търсене, както и предлага на учебници. Просто съм приятно изненадана. На днешно време няма такива жестове. Всеки, който иска да дари или да размени ученически принадлежности и учебна литература, може да го стори до 17 часа днес, а утре от 10 до 5 след обед.